Уважаеми скъпи приятели, днес искам да ви разкажа за най-зрелия сериал от вселената на Междузвездни войни, който всъщност е едно огледало на нашето съвремие. Днес ще ви разкажа за сериала, който преобърна представите ни за галактиката далеч, далеч от тук. И ни даде интересен поглед към нашето настояще, който ние трябва да видим. Запознайте се с Андор. Това е най-мрачната, най-дълбока и най-политическата история, която някога е разказвана в вселената на Джордж Лукас. И забравете джедаите. Тук няма митология. Има реалност. И тази реалност, както нашата, боли. Сериалът Андор ни отвежда на дъното на империята. При работниците, шпионите, затворниците, майките, бегалците. При хората, които нямат избор, освен да се бунтуват. Главният герой е беглец, престъпник и човек без родина. И точно тук започва всичко. И, приятели, тук е важно да кажем, че всъщност всеки един е такъв пред държавата, която го потиска всеки един момент. Ние всъщност сме героят във филма. Сериалът е брутално честен, лишен от фалшива героика. Показва как се ражда революция. Не от велики речи, а от болка, гняв и отчаяние. Андор, приятели, е за хората, които никога не са били герои. За онези, които си задават трудните въпроси. Какво жертваме, за да се борим? И ако търсите смисъл, история, изграждане на свят и страхотно актьорско майсторство, или сериал за мислещия човек, този сериал е именно сериалът за вас. Изгледайте го и мислете, защото дори в една далечна галактика свободата никога не е подарък. Тя се извоюва всеки един ден. Днес, приятели, ще говорим за първия епизод на това как се ражда една революция. В свят, където всички сме наблюдавани, контролирани и отчуждени. Андор, приятели, не е обикновен сериал от вселената на Междузвездни войни. Това е политическа драма. Това е социална критика и философски размисъл за властта, насилието и естествено за човека във всичко това. Първият епизод виждаме не герой, а беглец. Касиан Андор се казва той. Той не иска да се бори. Той просто търси сестра си и се опитва да оцелее. Но системата не му позволява да остане незабелязан. Светът, който живее, е свят на корпорации, които действат като държави. Корпсек, компания, частна охранителна фирма, има право да убива, задържа и прикрива истината. И ако това ви звучи фантастично, не. Това е късния капитализъм. Система, в която властта се прехвърля от държавата към пазара и където справедливостта се измерва в проценти и отчети. И когато Касиан в първи епизод убива случайно, той не предизвиква морална криза, а икономическа неловкост. Не правете доклад, ще развалим статистиката, казва един от героите във филма. Това е фраза, приятели, която казва всичко. Животът на работника е само една цифра. Системата трябва да изглежда ефективна, дори когато е гнила. И не ми казвайте, че в това няма нещо от нашата реалност. А Касиан, главният герой, той е символ на отчуждения субект. Той не е борец за свобода, все още. Той е оцелял. Излишен човек в система, която няма нужда от него. Друг герой, Сирил Карн, младия офицер, обсебен от реда, е другата страна на монетата. Той е дребно буржуазен служител, фанатик на закона. Без власт, но с амбиция. Той вярва в системата и именно за това е толкова опасен. И в този филм няма герои, няма зли лордове. Има структури. Има хора, които живеят вътре в тях. Или загиват. Това е Маркс. Това е Фуко. Във вселена с кораби и роботи, но с нашите истински реални противоречия. И именно това, приятели, прави Андор различен. Той не прославя героизма. Той го разрушава, за да ни покаже, че революцията не започва с мегафон. Тя започва с шепот, с отчаяние, с осъзнаване. Защото преди да се борим, трябва да осъзнаем, че сме поробени. Това прави сериала Андор и неговия епизод 1 толкова важно произведение. Това не е екшън. Това е предупреждение. Сериалът Андор, особено в първия си епизод, се откроява с изключителна зрялост и тематична дълбочина, която надхвърля конвенционалната рамка на фантастичната дистопия. Тази рамка, първия епизод, може да се разглежда като алегория
за живота в къснокапиталистическото или късноимперско общество, където човешката свобода е илюзия, а индивидът е напълно подчинен на машината на властта, контрола и производството. Марксистският термин отчуждение описва как човекът в капиталистическото общество се превръща в обект, изолиран от собствената си същност, труда си и другите хора. Главният герой на сериала, Касиан Андор, е класическият отчужден субект. Той няма постоянна работа, няма стабилна идентичност, лъже за своя происход, използва фалшива регистрация, няма връзка с семейството си, той търси сестра си, но миналото е заличено и е в постоянно бягство. Дори близките му колеги, като Биг Скалин, са белязвани от подозрение, неудовлетвореност и дистанция. Животът му е форма на икономическо и социално номадство, в което той оцелява чрез дребни сделки и измами. Това е образът на човека, лишен от възможността да създаде автентична идентичност в свят, доминиран от външни сили, корпорации, полиция, империя. Първият епизод на сериала показва как индивидите в света на Андор действат в рамките на една мощна идеологическа структура, която ги моделира така, че да се подчиняват, без да разпознават насилието, на което са подложени. Луи Алтюсер въвежда идеята за идеологическите апарати на държавата. Институции като полицията, образованието, религията, медиите, които възпроизвеждат социалните отношения на господство чрез мек контрол. В сериала Андор този апарат е представен от Премор Authority, корпоративна сигурност, която изпълнява полицейски функции, но не чрез идеологията на справедливост, а чрез бюрократична ефективност и корпоративен интерес. Образът на инспектора Цирил Карн, за който ви казах, е ключов. Той е човек, който вътрешно вярва в легитимността на системата, въпреки че системата го използва и изтласква. Той, разбира се, е парадоксален образ. Жертва на идеологията, която защитава, дори когато тя го смачква. Това е фалшивото съзнание, при което потиснатия субект възприема потискането си като ред. И макар самата империя още да не е пряко представена в този епизод, нейната сянка е навсякъде. Чрез корпоративната полиция, безличните правила, униформите, отчетите и страха от последствия. Тази форма на управление напомня на анонимната разпределена власт в съвременния глобален капитализъм. Власт, която не се олицетворява само в едно лице, като императора, а в цяла мрежа от системи и агенти, които дори не осъзнават, че са инструменти на потисничеството. Светът в Андор не е доминиран от героични битки между добри и лоши, а от структурно насилие, което е нормализирано. Така сериалът се приближава до Мишел Фуко, който разглежда властта не като нещо, което някой притежава, а като разпръсната мрежа от отношения, която формира субекти и поведение. Андор живее в такава мрежа и първия му акт на насилие, убийството на охранителите, е пробив в нормалността, който активира неговото политическо пробуждане. В същото време планетата Ферикс, която виждаме в по-късни сцени, анонсирани в първия епизод, е индустриален свят, населен с работници, търговци и техници. Те са част от пролетарията, но без революционно съзнание. Все още. Това напомня за ранните етапи от марксистката теория, в който класата в себе си като социален факт трябва да се превърне в класа за себе си, като революционен субект. Главният герой, Касиан Андор, в този контекст е ембрионален революционер. Не по идеологически причини, а защото системата го поставя в положение, в което той няма друг изход, освен да се съпротивлява. Това показва как революционното действие не идва от героичен идеализъм, а от конкретни материални обстоятелства, които произвеждат субекти, принудени да се борят. Философски погледнато, действията на Касиан в този епизод също могат да се разглеждат през призмата на екзистенциализма. Според Жан-Пол Сартър, човекът е обречен да бъде свободен, т.е. дори когато сме в най-ограничаваща среда, изборът е неизбежен. Касиан не иска да бъде герой, но с убийството, което извършва, той поема отговорност за своя избор, а оттам и за последиците от него. Това е първият момент на политическа ангажираност. Търсенето на изгубената сестра също символизира търсене на смисъл, загубен в света на институционална бездушност и разпадаща се човечност. Касиан живее в свят без морални, абсолютни стойности и затова трябва сам да ги изгради чрез своето действие.
В заключение, уважаеми приятели, първият епизод на сериала Андор може да се прочете като философско-марксистка алегория за живота под неолиберална империя, която хората са обезправени, институциите служат на капитала, а свободата, разбира се, е измама. Чрез фигурата на Андор, сериалът поставя фундаментални въпроси. Какво значи да бъдеш свободен? Как се ражда съпротивата? И как обикновеният човек, като вас и мен, се превръща в политически субект. Сериалът не предлага утопичен отговор, а честна и тъжна картина на свят, в който дори бунтът започва не от надежда, а от безизходица. И в това именно се крие неговата сила. Така че, уважаеми приятели, очаквайте скоро същият анализ и за следващите епизоди от сериала. Благодаря ви, че гледахте това и се надявам това да ви помогне да видите къде се намираме наистина сега. За сега от мен, приятели. До скоро.